Аз казвам Валентин. Днес ще ви покажа какво изкупих за училище. Първото нещо е тази чанта. Носи се през рамо, в която съм си сложила нещата, които съм си купил за училище. Не са много и не са кой знае какво. Има два джоба. Един по-голям и един по-малък. Ще започна от по-малкия. Първото нещо е тези темперни боички, които си ги взех от Карлово за 1,50 лв. Другото е ето този комплект пергел и молив за 1,30 лв. Пак от Карлово. Едно тефтерче, което ще ми трябва, за да си записвам домашните, за 1,40 лв. Ето, не знам дали се вижда. След това си взех един несесер, който беше 10 лева. Нищо не съм сложил вътре, така че няма да отварям. Следното нещо, което напипах, е този пакет с химикали. Струва 1 лев, пак от Карлово. Другото нещо е този пластилин, за 1,50 лв. беше. Ето го. Пластилин. Второто нещо, което напипвам, е тези четки. Една четка си изкарах, защото вчера ми трябваше. Беше левче. Другото нещо са ето тези две лепила. Ето. Тези две лепила. И последното нещо, което напипвам, е ето това, което ще ми трябва по час по изобразително. Добре, малкият джоб свърши, няма нищо. Сега започвам с по-големия. В по-големия има една тетрадка. Един речник за 70 стотинки. По-английски ще ми трябва. Да. След това е този скицник. Малко е детски, но за 1,80 лв. Ето, скицник. Още една тетрадка. И още една тетрадка. И още една тетрадка. И последното нещо е този бележник, в който още нищо не съм си написала. Ето ученическата карта. Ето облеклото за ученическата карта. И бележника и неговото облекло. За бележника. Само минутка. Ще си оправя да не ги изгубя. Добре, това беше в големия и в малкия джоб. Ето вижте. Нищо няма. Ето тук. Този джоб нямам нищо. Не съм си сложил нищо. Но когато почна училище... не, извинявам се. И тук се оказа, че има още един химикал, който ми бяха подарили от книжарницата в Карлово. Да, подарък ми този химикал, не съм плащал нищо за него. Добре, това беше. Отзад нямам нищо. Добре, това беше от мен. Ето я и чантата. Ето тази чанта. Това беше кучето до мен, което през целия клип издаваше някакви звуци. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте едно палече нагоре. Довиждане!